Първият учебен ден за учениците от основно училище Васил Левски в село Караджово им донесе много емоции, не само заради старта на учебната година, но и заради новата спортна площадка, която бе открита в двора на училището. По повод откриването на новата спортна площадка в днешния първи учебен ден в училищния двор, освен учениците от село Караджово, учители и родители, гости бяха и временно изпълняващия длъжността заместник-посланник на Съединените щати Брайан Долтън, заместник областния Христо Грудев, Иванка Киркова, началник на регионалния инспекторат по образованието в Пловдив, кметът на Садово Димитър Здравков, председателя на Общинския съвет в Садово Георги Буков, както и кметовете на селата Караджово и Моминско Димитър Димитров и Христо Марков. На доста добър български език заместник-посланника на САЩ поздрави учениците за първия учебен ден и за новата спортна придобивка и им пожела един ден от това училище да излезнат млади учени, бизнесмени и дори президент. Добро утро на всички! Много е приятно да съм сред вас в вашето хубаво село. Бих искал да благодаря на управата на основно училище Васил Левски, както и на Център Амалипе за поканата да участваме в официалното откриване на учебната година. Това става също така благодарение на усилията на Център Амалипе и подкрепата на Фондация Америка за България, които са изградили отличен модел за взаимодействие между гражданското общество, училището и Министерството на образованието. Пожелания за учениците от основно училище Васил Левски в Караджово поднесе и заместник областния доктор Христо Грудев. Учители, скъпи деца! Позволете ми да ви поздравя от името на вице-премиера на Република България, господин Цветан Цветанов, по случай първия учебен ден и по случай откриването на спортните съоръжения, чието финансиране бе осигурено от него. Повече за новата спортна площадка в училищния двор обясни директорката на училището Красимира Благоева. На този ден надеждата, вярата, любовта и мъдростта успяха на нас да ни донесат реализирането на една мечта. Тези площадки, които се намират тук. Затова вярвайте в мечтите си. Начина, по който нещата се случиха и всичко започна е благодарение на работата ни с неправителствена организация Амалипе, град Велико Търново, която е наш приятел и сътрудник вече продължение на 9 години. Благодарение на нея идеята, която реализираме в общите ни усилия, е работа в мултикултурна среда с ученици от различни етноси, тъй като училището, в което се намирате днес, е дом на ученици от 3 етноса – български, турски и ромски. И за да може да направим училището по-привлекателно, търсим различни варианти за извънкласните форми и за качественото пребиваване на учениците тук. Амалипе страшно много ни помага за това. Въведена една от традициите, които правим всяка година, на 14 януари, по случай Ромската нова година, всички училища, които са показали добри резултати в работата си с Амалипе, са гости на различни институции. Тази година ние бяхме гости на министър Цветанов в Министерство на вътрешните работи и след нашето добро представяне той пое ангажимента да ни подари тази мечта. Пожелаваме ви успешна година. Благодаря ви и нека бъде успешна за всички. Вярвайте в мечтите си, те се сбъдват.